Друго се ме Аз си избирам, да? Маскарад. Съм братен. Хаунт? Фек на хаунт? Да. Blackship. Скарна Мартин. Мартин, чакай малко. Търси го на лайт. Спел трап. Като е пратен за ефект. Тя е търсена и дискарната веднага. Не е търсена от него, беше ми в ръката дискарна. Търси Blackship. Нали видя? Да. Не, защото тя търси това и ти показвам. Да. Знаеш как е? Blackship да търся поле. Ти на само поправиш? Той като само Марко си призваваш оригинално. Не можеш да доскопиш празно на друга. Ще да сърно съвсем. Не, всеки е отдел. Може да върна, не може. Така ще стигнеш до... Не, да. То ще стане също нещо. Напълно също нещо. Троши имам... Къде си бе? Бяха на едно и също място. Тази ефект и... Между няма да е Калайдо, ще е Маскарейд да взема поле, ако може и да дискарна път. За бонус ефект, един същия път, като виждам този ход като цяло, мога да баниш от гроба. Тук е ясно, че е на дискарда. Трябва да дискарда. За поле. Екстра ефекта иска дискарда. Да, дискарда ми е... Таргетът пърли XC и си призвава текстра дека в друг пърли XC с различен. Не мога да фърлиш благ гол. Двойка му от ранг 0 отива на ранг 7 или от ранг 7 на ранг 2 мога баниш на груба да върна 3 пърли монстър. Не само тия, от нещо нормално дека. Чай, аз не съм дозал. Малко Да, бързо вляза лице. Едно парфюм. Просто... Парюнч. Нормално ефект да добави всяка пърли карта, която никой не иска. Добавиш калория. Ще кажа... Ефект, който ни да направи XC с това. Не, то просто таргетва този успел да производ текстра дека... В смисъл, вижу как е написано. Да, просто таргетът успел и призовавам ето реално е така и център да призова това е така. Ще кажа... Не, Ще го поспра малко, то пак. ще играем... То са на лайф, жен ще казва. Ще го махам за парфюм. Къде е монстър? Дискард ван карт. Да, една. На лайф чудовище. Да. Не, играя два филспела, реално... Добро, защото... Добър играч си, братлец. Добър си. Рахо.
Не мога да играя. Ти малко си изтеглил абсолютно всичко. Да. Малко си изтеглил. Али той бит. Бит изтеглен. Добре. Ще кажа фейк да тачна без видео. Той да по 125 моти или една за всяка, за всеки една така ската. Това само правя. Тиктокър може да го... Добре, ще играя ефект заради този спел, ще се правят един на това, таргета му взема фейк материал. Артарион ефект. Таргета ми е Фриксел, после Black Sheep ефект, да ми върне гроба в ръката и го къс да сети. Брат. Ще играя той, пак ще гледа, че има... Може да върна Black Sheep. Не, сега. Също възможно, тя е стара. The center against social material, you cannot recount one face up to one light pendulum from the next one light monster from your game. Except. Има except. Айде махаме. Вземам си го. Трябва сега да сетна. Таргетът с Артарион беше в... Кои? Беше фриката, защото само едно пратих. И сега Това Лукас. връщам с ти, Лукас ще сетна сега на Дамаска. Да. Само не кажеш болета, като... Може да тачне без закоза, таргета на карта на полета или гроба да се надолу. Не. Бе, аз може. Ама да качват две. Мартин ефект. Таргет. Добре. Ще не много да Бизи. Чик ефект. Трябва ли той да е на полето? Брат, Папка, трябва ли да седи маскарад на полето за Graveyard Fuse ефекта? Не трябва. Слага лингаринг. Той е комбото да. То слага лингаринг. Не, make sense, защото е лингаринг ефект, да. Полето е файн. Защото пише на него also, следващия път е спош поле. Защото това е по-гроба. Тук търсиш от това. Ефект на Калайдочик таргет. Поли. Калайдочик. За поле. Което е така. Да, просто е нещо. Друго нямам. Ще го играя. Пак. А сега пак може. Да, забаниш. Сега баниш много друго. Да, ти технически не го използва, да? Можеш. Давай, молодце, давай. Битка или с пасивен ефект. Тя няма да бъде. Ето, плюс 3. Сега да производство. Примерно ако е производство, като има скил дрейн, тя няма ефекта. Фриксел нормал. Таргет Лукас. Само да рисуваме. Почнаме с спел да прати. Так. Ефект да търси. Да, ама тя има заради тия двете. За всеки материал 600 атака е защита. 6 по 9. Плюс 2 и 8 защита. Не, за всеки материал. 9 може. Карти в ръката, които знам, са това да от Лукиас. Абсолютно. Над 8-9. Става ти един плей. Мартин е използвана също. Хотя Мартин е паниша и нива. Приеме да спасна. Те да ми паснеш. Да, защото тя ми нужда. Респект на Тавал Борд. Тегля. Да. Там кажа мейн. Але бани са трябва да е нещо по-силнетър да произведе, ще пише прямо тифон. Тифон ми... Но ние дава да се активира, нали няма да е алтниш, ама прямо тифон да влезе пасивно казва, че с 3000 който така не може да се стига за ефектите, тя не може да детачва. Шубър.
Performance. Да, беше назад. Рахов обръщам. Не, ти цепиш. Сега. Четно, тази отива на А то как ме се успел да Не, се честно, Main anyway, what? Да, то се мини. Special съм. Защото има чудовище с 250 старт. Много special. Той просто беше. Да. Окидоки. Окидоки е против. Ако не можеш да го начиниш по дефенс, да го щупиш без да мога да спра лосъра, не можеш. Чакай, да се случава. Рипни преби. Здорово ма бия, аз просто имах някакво успела в ръката. Нали просто ма хвърля? Давай. Давай. Само да първи. Правиш хаба ми. Знаех, че мога да препринти. Давай то от Common беше ugly as fuck. Така е. Трябва. Първеница, чеченица, Трофейс. Zapiąć taki płotczyk, a nie mało tego wybiorę do jakiegoś szkoły. Това е резолюция. Брат, подрежал ли си? Марал ли си? Само по ламач, аз нарочно съм направил текста. Да, давай. Не го спрям. Bubble you, man. Айде, почерка. Нещо на резолюция. Чакай спокойно. Фото от зомби вампайр може да го ексисаме с Просто три карти. Да, съм. Къде имаш с фото да просто ги атакваш. Две такива, слив е дет на това да тегне една, а пък да активираме... Нещо Да, нещо е. нормален ефект, да говорим с три карти да ги обърне, ако ме първи спел трап, може да взема един. Мога, не мога. Сфера ефект. Спектаклен. За ще активирам Dancing Cliff, защото да бих се нативността и ще отиде отново. Да. Давайте се. Защо си мислех, че то се спешъл? Айде, давай, много злоба минава. Айде. Най-яката кака. Най-добрата кака. Аз цъгам
Green Ninja. То е четвърти, да? 10. Али, доста да. И това всичко. Това не е рецепта, това не е колкото взема за това. Съответно, трябва да всичко има с рецепта на Искам да отидат на кути фикс. Чакай, не. Кой ми интересува? Не кристална. Било първи начин. Първи, аз ще е фикс. Спешъл. Какво е трапъл? Не, този Баунс. Ма, Нещо? дискард. Другият това монстър. Този негет. Само на поле ли беше? Не. Да, но не помня нещо от такъв ефект. Да. Не, Негейтус. Ако знам в ръката ти. Какво? Ето плене. Да. Ефект ще взема едно скелет, защото е лигнал. Да. Ти лоси търси това, нали? Ако имаш quick effect, имаш приоритет за quick effect. Значи той е стартъп, ако нямаш quick effect, той може да играе в нещо. Трапа само полеранка. Да. Някак да и си идвам. Добър и се обръща, обаче няма да бъде шипен на фикса. Да. Ей, чакай. Стои по-добре влеза. По-добре влизаш ти да ефекта да бъде направя фюжън само. Да. Как е това особен маняч? Кето Дракотейл. Али фюжън. Кето Дракотейл. Това се ли беше? Второ. Чакай да прочетем Кето. И аз ти правих. Но не мога да активираш пак. Търгиш ли пише? Че, ти пък търгет пуши. Не, и къде ли активи това анкета, не? Търгет, че, кой Биш таргет. Айде, дай второто. Black Sheep. Да търся поле. Да. Полимеризация. Да теглиш две. Малко ефект на това получава. Ефект на движение. Картата, като знам за момент с само полимеризация и 4. Да, е 4. Мейзер, ефектът на Green, да търгет на... She can send an attraction platform my hand or face it to set another from the deck. Very attractive.
Това е от кораба. България. Big thing. Big. И губиш резолва. Аз искам да чина Amazing обаче на Скалмайстър. Да придойдете за това. Да спишам на аудита. Пан беше монстър на гейта. Пан, не, пан, чупим. Пан чупи. Много таргет. Не е чупи. Мул на гейт. И 5 точки ми Я ще спешил на певична гейтка. Ще призвам Джил, на сама на Джил, да към тебе бум. За винаги. Получих нормално? Да, Тъй, сега в ръката ти всичко ти е андал. Да, нищо ли? Абсолютно всичко. Light Fusion искаш да имам от екстра дека, не те? Да. Ще кажа ефект на Warrior. Да го върнеш? Да. Не, той. Само монстър, бе. Фак, знаех си, добре. Само Фак. Аз забравих. Първо, нали? Практал, полишваше всичките... Левел 3 бист. Само левел 3. Имам 2. Ор, ловър. Да. Yeah, do you have something stronger? Absolutely. It's 3-4. I mean, sure this. So, start this. Много да ще скоро. Не го намерих първо. Фейк? I attacked you with Super Tornado. Okay. Move 500. Name 2. О, чакай малко. If you declare an attack, it also Да, забравих, че е за ефект. Да. Той ефект? Да. Yes, you can ask. That's not how that works. Имах един диспют. Един брандед плеер, който може да дискардваш от Лео, да сядаш Мартин, да. Това таргет, единствено легален таргет. Ефекта е, да. То винаги. Ти биш таргет, не ги да Кой кажеш диспют брандед плеер? Ами не, че има по диспута, аз му обяснявам, че Траджеди, ако го хвърлят за коста от гроба или банша, не се тригърва. Ами да. Този колко го позволява? Поле. Не. Предишен, ама декларира атака, който ми позволява. I will find the ruling now. Чакай малко. Да. Как ти ли този? От ефекта той да ръка да дискард брат. Не чета, брат, не обръщай едно. Не чета, брат, смисъл. На финала. Брат, звъни ми 4 пъти и затварям 4-те, аз май съм много лош. Ама кола правя. Аз съм мистер лош. Той ефект? То си има време и място за всичко, бе. Еми има, ама мога и да дигна. Ама не на финала. Това е към тебе, към Куба, към... Ако ти извънява по-рано... Не, ако наистина е наложително, давай. Не е наложително. Аз знам. Да, фъни е шит, ти са не може да се тригърне. Да, не може, аз просто искам да взема с Голдлю. So you can't attack him. Махаме. Same ruling as like you summon something, you can't change the С Голдлю добавих. the same thing. Добре, защото не каза за това. Не, аз ти казвам, защо просто не мога, ами да вземе Голдлю, ти кажа. Брат, да. Няма значение. Всъщност, може да върнеш ли имаш? Ще го хвърлям за кост и много Юрси. Имаш ли легален таргет за Fusion? Имам, да. Не може! Много ми се иска, брат. Много ми се иска. Резолва, връщам те в нов чин, ключ от права таргета. Ефект.
Това връща, това ще ми върне поле, това ще ми сърчне парфюм. Много ми се иска врата малко и лекален. Да. Е... Фер. Ефект да намериш малко палиш. Парфюм. Той. Три неща. Да, сър. Anyway, карти в ръка, които знам са маскарад, поли, парфюм. Другите две са unknown. А другия, да един Да. Ще фулиш, ти се чу. Всичките имена човек. Липсват ти... Никой, брат, what? Ти се всичките имена? Май да. Особено ако не играеш в най глупост. Purple Butterfly. Глупост. Да, май съм. Да имения виден съм. Да. И за чик трябва да седи да си мисля, може да на дика. Да знам какво да правя. Да го разгледам. Внимателно. Защото по принцип, когато пращаш нещо така, имаш опцията между няколко неща, освен ако не мислиш, че гарантирано ще пратиш дека препоръчително да не го правиш. Добре, ще кажа ефект на това данса. Ще пристига волята на всичко. Секунда само, искам да сетя за Лока. От Мартен ли беше Лока? Не, от Silverhand и ети. Ако ти изчезне, вече не съм Лока. Нямам предна. Не, в Луна е. Да, давай. Зинкин. Ще играем. Ще кажа... Да, той са бори. Става, окей, значи ще кажа Поли. Там. Името сега на Калайдо е... Да, makes perfect sense. Но ти трябва да фюзнеш целия борд. Какво да правя, брат? Или нещо така, не знам, защото тя, Лайгър е конкретно 3 плюс дансъра. Yes. Ефект на маскари за Поли. После е Black Sheep. Това е. Black Sheep. Адбака. Black Sheep и маскара, да? Black Sheep. Адбака. Ти се връща, трябва да скадна. После ще кажа просто Поли. Да. Много съм Брат, много ми бърка здравето този дек. Накрая ще го играя, ще играя ранг 4 спам енджина само. Едно време как се е играл. Ще ми върни в 3, които не е звучно. Другата ще позве по-скоро. Не, аз просто такъв дизайн на деко не харесвам. Тези вече ще правят, ако махнеш това. Не, само Tower бе, брат, той е райкик и да всичко добре. Черно, Той му е мейнли... Тези две карти, знам ли нещо в ръка? Да, със сигурност се знам. Are we good? My friend. Ще кажа Таргет маскара. Мартин. Играем дека последно, гроба последно. Даш ми ход? Да. Не, напред може. И Anyway, лава. Ще кажа, мъпаш се. Да. Не, стой, чу. Таргет Лайгър. Как? Мога да я таргетна, няма нищо да я направя, тя е unaffected. Просто праща. Да. Мултислеер ще на резолюция Гарура? Да. Стигнеш.
Still dies. Не, Барба, айде. Да. Топ дека, нали? Не беше топ дека. Не беше топ дека. Аз се знае. Ти си отвоил това. Спешъл, защото има 2500 на поле. Ефект. Спешъл, защото... Спешъл, защото мога. Опа, то си го добавя. Да. Но ще го спешъл. Спешъл. Готов ли си? Чу, не четеш по само трябва. Хвърли си да, Коста, ще го ги съсеч. Да. Да. Те потом са Равис, призовам Скалгарда. Текна Скалгарда. Това е лоу. Да. Две лева и... Не, таргет 100 лева, вада и вместо мото за Чакай, ще добавих лоу. Чакай малко. Това е малко фъни. Е съвсем малко фъни, знаеш? Фикна Скалгарда. Това е нищо. Да, Саравис, Фика Саравис. Той прави нищо. Да, тук няма как да визуал. Ефект. Да. Таргет. Матов. Той е 2500. 2500. Отиваш си 2500 и ще се опитам да вля в минде. Да. 2500. Да. Брат, мисля. Да. Към много сериозно мисля. Защото в момента и двата ми онлигейта са офлайн. Ще имаш те карти в ръка, бе? Върнах се го, да знаеш. Anyway, двата ми онлигейта са офлайн. Значи направим малко фъни гейминг. Да. Имаш. Призвал се сменяться на сериалка. Чакай малко. Ако съм използвал код. Само колд. Само код локва. Дай да видя гроба, използвал ли съм го, ще ти кажа. Не съм. Само... Не, само код. Как не знаеш еврейския дик? Еврейския дик? Не, той е actually еврейски. Те са по Библията дизайнът. Ужас. Брат, funny shit. Ама тука... Давай, брат. Мачкай. Давай. 5500. Давай. Ай, стига. На всеки ефект ли беше? Да. Част едно. Много unfortunate, нямаш как да призва лоу, с този слава голем. Да. В същото време имаме лава голем в ръка и лоу в ръката, че на следващия ход трябва да се мъртъв. Правя парфюм. Ефект. Минус 500 секунда. Минус 500. Чакай за кост да търся. Минус 500. Братленце, нямам представа как да операм с това.
500, добре. А, казваш ефект на това? Не, той кост. Чакай малко. Таргет. Аз само това казвам. Търся просто чудовище. Ти не мога. Добре. Ти Ignition... Да, Ignition Special. В смисъл, ще се пробва на точки на... Куша да се карнеш? А ти? Защо само бавно развиваш, да. Special Нигер. Тук е спешъл. Бе, брат, аз хубаво мисля. Май, това е ефект. Да, минус 500. Аз не знам, да през 20 души. Лякше, ще дискарда. Става бе, брат. Той ми направи директно ред нова. 500. Чакай сега, това ти беше в дека, не ли? Добре, сърч това и трябва да дискарда се върха. Добре, да. Се върха на ефект. Да, минус 500. Ма чай, ти как ми даш 8 хиляди? Добре, просто имаш трети произведено от корова. Просто ми е интересно как ще минеш тези двамата и че може би ти нямаш ефекти, които ми чупят карти. Да, имат... Те повечето, те не са разрешихте копия на това в края на Battlefield да чупят. Така, 4 минути. 4 минути. Добре, в смисъл той може да ми махне тези двете и да ми набие. Защото аз също реално съм играл. Аз това съм играл до един път, ама... Да супер много не панишва ли всичко твое, прави чай да съм имал. Пак ще или на това Пак кълът на втори поле. как ще направи същия Как ще кулиша за халайдочек? Марта Наги, с перфекция. Колко защита имате ми? И не мога да чупиш перфекция. Няма ли да? Не, преди ще се добави в Vision. Той го мисля отдавна. Те просто не си добавя. Не, може да си го вземем с новото навясама на... Само пробва да вземем. Да, ако имаше 3-4 горива, две черна космица, която и да е. Добре, ще кажа Мартин. Вижте в ръката. Ставите с каквото и да е. На практика още Red Real начин някоя копия ще е оригинална, даже ще се само на оригинална Red Real начин. Плюс към която ще Той взе 4. Направих си идеята да се трепим. Май, куди му да играем? Да, Манка 3 минути, Манка! Фърлям Няма Няма слагам нещо. Да, обаче е на малко лок. Той използва нормал сумана и е търси... А спешъл на дека Знам дали съм останали резултатори. следващ търс, спешъл още един, да. Емерал Ефект. Халайдо ефект? Ти не си го играл? 8 съм. Защото съм... Ако неща, брат. Всъщност, да, давам ти тази съгъл. Даш ход? Чакай, Добре. много група. Браво, тегля, да. Стендбай, ще ми атачнеш топ дека. Какво атачна? Лава голям, лол. Нищо, смисъл. Той направи... Той не получава никакъв ефект, ако е монстър, нали? Да, просто се баниш на крана. Манка една минута! Ще го играя. Добре. Ще ме целера на Туи и фърлих малонки върнах Туи. Ще се опитам да играя Мартин, да видя дали имам нещо. Чай, ти си минус 1000.
1000, защото използваш втория ефект. Иване! Нормално съм много ефект. Чай да не го мисплейне. Къде е бариерата? Къде е бариерата? Не, слушай, виж, Ефекта бариера. Ще го легите. Пак, минус 500. Брат, да, не гейтва го, да. Брат, плава голем, давам ти ход. И ти губиш плава голем. Нямаш как да. Няма